Гръмотевична буря, придружена от проливен дъжд, се разрази над София в понеделник при вечер. Само за около час над града са паднали 50 литра дъжд на квадратен метър. Над 1500 сигнала бяха получени през телефон 112. Над 900 от тях са за наводнени сгради. Около 2000 домакинства останаха за няколко часа без електричество. Всички аварийни екипи на Столична община са мобилизирани за справяне с последствията от пороя. 45 екипа и на Столичната пожарна цяла вечер отводняваха метростанции, училища, болници, административни и частни сгради. В самото начало, в рамките на 20 минути, бяха получени над 250 сигнала. Задействал съм абсолютно всички налични сили и средства. Около 45 екипа работят на терен. Няколко метростанции бяха наводнени заради огромното количество валежи. Влаковете обаче не са спирали движението си. Подлезите и метростанциите са основно наводнени от стълбищните клетки. Това са открити участъци. Няма как водата да не проникне вътре. По големите стълбища и особено по малките, които са към академията, почна като водопад да тече надолу водата. Водата течеше чак дължи до... Ето до там се стигаше, така с един добър дебит. Голяма част хората бяха отишли насам в дясната част, защото беше горе-долу сухо. Докато тук си беше и дълбоко, така, примерно водата беше така 3-4 пръста дълбока. С намаляването на дъжда водата се оттече, няма установени сериозни щети по общинската инфраструктура. Намаляха и нивата на общинските реки и язовири, въпреки това тяхното наблюдение продължава денонощно.